Погледни, брате! Погледни, брате, какъв е! Съпругата добре се грижи, това е комплимент за вас, Гюсум. Погледни, гъвека, пък ти какво имаш? От веграта идва, вегра му купуваш, вегра! От веграта идва гъвека! Питайте на... Има хапчета за полова активност. Питайте на аптекарката. Виагра ти взимаш, заради циганките тук ръгате. Добре, дори и така да е. Чакайте първо за другия Маркуч да поговорим. Дори и така да е, вас какво ви бърка? Нищо не ми бърка, какво ви бърка? Защо го изтъквате като аргумент, че той взима лекарство за полова потентност? Защото не знае какво приказва след това, като пие веграта. Падане ли? Важното е да си изпълнява съпружеските задължения. Лъжни ли ти изги скоро змиите при комшията да идиш? Ще та кълна, докато съм жива. Тежки клетви. Ще та кълна, не се ли опасявате, че ще ви стигнат тежките клетви? 2000 лева за... Какво казвате? Скоро твоята жена да умре и ти да идиш за врян зет. От Господа са моля. От Господа са моля ти да идиш за врян зет, ама теб никой няма да те... Тези приказки, Гюсум, не са хубави, които ги говорите. Няма ли до гуша ми дойде вече, дотегна ми от тях. Да гушата и го седала, дайте. На мен не ми дойде. Искате да се отърве от мъките. Това ли предлагате? Да се опеси? С носилка от тук на малко село с 4 човека да ги закарат. В една кола да ги закарат. Да не забравиш думите. Не забравя. Какво ще да биеш? Ще ти съдя. Съждай. Хората при тебе... Осъждай я. Аз имам пари, пак ще платя 3000 лева. Аз имам пари. Вие си го кълнете и си плащате. Кълнете и плащате.